Здравейте! Днес искам да ви направя този видеоурок на тема покривни елементи и типови и трикови с тях. Видях, че ми е... Не, беше се запомня малко. Направил съм една малка къщичка, виждате, съвсем simple project, или на английски Roof Elements тип Antrix. И Simple Roof с примерни стени. Ето ги в етаж 1. Стеничка си, така се вижда в комина, етаж 2, етаж 3 и в геймплан. Сега ще ви покажа в 3D. В 3D елементите са следници. Елементите са следните. Направил съм един много интересна фамилия, която е Generic Metal Chimney Lining. Това е металната обшивка около комините, която дефолт няма в Revit. Трябва да се я направите. Ще мина после подробно по всичките фамилии. Втората фамилия, която съм направил, това е Chimney Cladding. Това е коминно обличане, което е от покривната плоча или таванската плоча на етажите, от покривното пространство, догоре комините или отдушниците в случая. Аз съм ползвал и фамилия за Chimney Body. Това е коминно тяло. Дали ще бъде за отдушници, за кухни, за вентилация на бани или за коминно тяло, то е двойно, също е фамилия, параметрична. И отгоре съм направил Chimney Cup. Така че имате 1, 2, 3, 4 основни елемента към покрива, челната скъпа. И долу в етаж 1 съм направил базико, това е престенна обшивка, гипсов картон, която да облечем кубинното тяло. За да бъда лесен и да виждате нещата, съм направил два разреза. Ето в разрез, в цветен вариант ще ви дам. Имате първата плоча, втората плоча. Забележете, прецизирал съм в детайл, плочата е изкопана 5 см, за да може да премине коминното тяло. И след което се замонолитва с този бетон. И тук отгоре за някакви довършителни елементи трябва да може да се направите в бетон. След което, когато вече коминното тяло излезе и отиде до необходимата височина, знаете къде е напрета, да бъде по-правилно да се получава за вихрения. От покривното пространство вместо престенна обшивка ползвам Chimney Cladding. Това е обличане в покривното пространство. Пожарникарите много държат, особено дарен покрива. И отделно 10 см съм изрязал покрива в жити, което много рядко хората правят както трябва. Трябва да бъде от дървената конструкция 10 см, а отгоре вече може би трябваше два покрива да бъдат. Един е само да имитира дървената конструкция, нали? Но в Revit знаете, че не е много лесно да се направи това нещо и отделно да се направят слоевете с шипки, там каквото трябва, пароизолация, керамиди, шинглас керамиди и вече точно тази ламаринова шипка, която е много важна, да се покри този отвор противопожарен. Тя е метална, негорима и обличате точно, тук малко се е получил лек сериф на тази. Не, по-скоро тя е вярна, ще ви кажа защо. Аз направих една история и тук тези, аз напрочив ще ги изместя сега, да можете да видите, че от нея видимостта не е било. Не, нищо ще изместим. Ще дадем време на онлайн. И сме вече точно. От този разрез, сега ще отидем от другия разрез, да правим всичко да си, както трябва. Ето, тук също облицоването е вече както трябва. А това е тест, който да ви покаже как работи, тъй като тук параметричното, та фамилия не е много простичка, тя работи с референтна линия за наклоните, ще видите, ще ви демонстрирам. Сега започвам първата демонстрация за щендерната стена, една елементарна стена с 5 см, един пласт гипсокартон бял с 375, може така да си промените, това е най-нещо. И това е в стаята, нали, да може да се облече коминното тяло. Фамилията за коминното тяло, параметрична 50 на 30 в момента ползвам. Ето ви в план. Съм сложил и символа, ето това е тялото. И от тук имате параметри да зададете материала, Chimney Body,
concrete 25 на 30 и чим е 50 на 30, чим е хаш, височината на командите тяло, широчината, дълбочината и широчината. И този големия отвор можете да го регулирате за сметка на общата дължина, да се регулира и малкия. И самата стена, която представлява, можете да регулирате и нея. Така че имате една напълно параметрична фамилия, която си я задавате. Тя е generic модел на base фундамент и имате този символ. Това е с първия елемент. Вече го презентира. След като преминете, имате така тапата, която се прави като плоча на флор, нали? И след като излезете в спортно пространство, тези комедни тела могат да бъдат на 30 см или с крън да си ги слагате на цели случаи 3 метра. Другото, което е тази облицовка. Тя също е параметрична, пак е на база на широчина и дебелина, височина и chimney padding с стол, комбини съм задал в момента, камък да бъде горе декоративно, да бъде красиво. И с тези 4 параметра ви може да се управляват, пак е default elevation, пак е the base floor. Те за да можете да си преместите височината, ако се наложи, от тук. По принцип тя е от дадена точна ниво и тръгва нагоре. Следващата фамилия, която е интересна, това е chimney cap. Това са шапките, аз няколко варианта съм направил. Тя също е напълно параметрична. Имате трите материала за самата шапка, за пад и всъщност за шапката, за крачетата и отгоре за стрехата, с козирчицата, която се образува. И вече имате, значи отбелязвам, че вид и лент е на база на крачетата, на база на този комун, който трябва да постъпите, да може лесно я подравните. И след това с отместване в ляво, дясно, напред и назад, hash from level, нали, 2,50, регулирате височината на самата шапка спрямо даден левел. Съм задал точно регулацията в височина. L-pads, hash-pads, нали, широчината на падовите и височината на падовите, на крачетата. Аз на български подложки съм ги кръстил. И кап 5 см, 5 см и нали, самата шапка отгоре визора, може да го набавим примерно на 2 см, така пред това ще го набавя, да видите как работи реално. И след шапчица стана на 2 см, така ще го ставя. Да бъде по-малка. Това е въпрос на ваше желание. Можете тази шапка, да го свиете навътре при желание и да се получи това да бъде изравнено и така нататък. Но варианти са много. И вече отиваме на най-интересната фамилия. Тази е обшивката. Тези са сравнително лесни за направа и за управление. Тази е Metal Chimney Lining, напълно параметрична, Default Elevation в момента. Материалът се създава RAL 7016 и hash from level можете спрямо дадено ниво, тъй като тя е на база на плоскостта на покрива и отделно имате и градус. После ще видим. Сега първо ще ви демонстрирам хаш. Примерно на 20 см имате нужда да подложите нещо в случай. И ето тя отиде нагоре, но се измести. Трябва да се регулирате вече наляво и надясно. Но сега ще я върнем пак на 0, защото трябва да бъде върху кирмилите сложено. Хаш метал кладинг е 78. Нарочно ще сменям предното число, да ви демонстрирам как работи. Примерно 88. И тя се разшири. Пръщам на 70. Този параметър работи. Другия параметър е 40. Тава на 60. В другата посока обаче трябва да ви отворя. По-скоро ще дам Cancel Ctrl Z. Другата демонстрация. Аз също демонстрацията ще ви я направя отгоре в 3D е по-лесно. Тук просто по този начин се нагласите тази шапка. За да ви обясня другото, което да не забъркате, е правилно. Аз съм подготвил вече такъв елемент, който ще ви го покажа. Ето това е една шапка допълнителна, която е напълно копирана като тестова, да ми променя тази. И вече сега тук ще направя демонстрацията отново. Значи имате from level 30. Скача нагоре. Даже там ще оставя. Този метал кладинг, ширина и височина, това е вътрешния размер всъщност, колко да
бяга на 100, сега ще го направим на 120. Ето, отиде нагоре надолу. И на 120 от широчина, нали, виждате, се разширява. След това имате полата долу 50, може да направим 30. Виждате ли? И хаш шит на 30. На 30, на 30 да си го изравните. И сега най-интересното, което е, тази дебелина на ламарината е на 1 см. Не ми препоръчам да я променяте, може поради нужда да ползвате за нещо друго. И най-интересното, което е, вече когато тези всички параметри работят, да си промените на пълна, което си е по-сложно, ето на 20 градуса, ми е покрив в момента и работи точно за този покрив, за този покрив. Ако искате, може да направите на 10 градуса. Ето, изправя се. Ако дадете 0 градуса, напълно перпендикулярно ще бъде спрямо плоскостта. И аз затова си го направих, точно защото такова винаги има 20% или 36%. 20 градуса или 36%. За да можете да увеличите този кубин. В момента го връщам пак на 20. Apply. Окей. И сега ще завъртя лекичко. Да видите. Само ще тук е като срив е станал. Не знам защо. Защото съм ползвал да е по-стара версия. Аз я проверих преди малко. Просто тук се е разкачила тази долната страница, трябва да я закачите в Android. Това е лек проблем. Просто е тази долната страничка, трябва да се закачи с референтните линии. Ето аз ще ви покажа и фамилията какво представлява. Тези фамилии трябва да се закачат коректно. Имате референтни линии, базовата точка, съчините, които ви казах преди малко и си я правите по този начин. Така, изтривам този референтен. Имате напълно параметрични варианти да си направите покрив, в частност коминните елементи, 4 обшивка, самото коминно тяло с разрез, самата шапка е параметрична може и тази обшивка, която си е доста сложничка по принцип за направа, но изглежда напълно реалистично, както трябва всичко. Надявам се, че това може би ви е харесало и до нови срещи. Чао!